Казват, че това е на пари. Знаеш ли каква беше първата картина с маслени бои, която нарисувах? Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал Ивелина Official. Днес ще ви покажа как се потопих в този морски пейзаж. Ако ти допада разнообразието от съдържание, което подготвям специално за теб, абонирай се за моят YouTube канал. Ако имаш впечатления и въпроси, не се колебай да ги напишеш в коментар под това видео. И така, ето каква беше първата картина, която нарисувах с маслени бои. Точно така, море, морски пейзаж. Даже нашите са си окачили в техния хол. Така де, реших да се върна към морето, особено след като вече живея в София. Някак си ми липсва и вдъхновена реших да започна с тази вълна. Казват, че картините с развълнувано море и пенести вълни носят изобилие и просперитет в домът, в който са окачени. Какво по-хубаво от това моите картини да са причината за нечие изобилие? На топли и студени тонове е фундаментално за която и да е живописна творба, независимо от жанра. Дали е пейзаж, натюрморт или портрет, няма никакво значение. Дори в абстрактния стил на рисуване, това е важно живописно правило. Когато една картина те привлича независимо от жанра, то е заради усещането, което остава, когато погледът ти се върне към нея отново и отново. Това платно е единствено. Няма втора версия, няма повторение и ще живее само на едно място. Ако усетиш, че това море е твоето, то вече те избрало. А за още изкуство и картини не се колебай да ми пишеш на лично съобщение на посочените адреси под това видео. Запази това видео в любими, ако е било полезно за теб и ме последвай за още полезно съдържание.